зрители. Сигурно се питате, и аз отряда ще ви обясня, защо сме на цветарския магазин на Цветанка Торова. Случите така. Преди малко, когато спряхме, дойдоха ни полицаи и отведоха Цветанка Торова. Била нелегална цветанка, която според тях не продавали билки и цветя. И така, че после ви... Здравейте! Много ми приятно, много съм. Не се време, Ти ме уважаваш? Да, уважавам. Да, Много добре! Добре. Ти коя ми? Не, се моето не. Седнете тук, моля се не сега. Да, слушам те. Край, искаш ли да ти дам? Здравейте! Приятно ми, аз съм коя бях. Ти ме уважаваш, добре съм. Нека ви представя тук в студиото ми е Пиана Джоуни. Да, Тя е българската сестра на Индиана Джонс. Не можа да я представя, нещо много странно, много далечни братя, трябва и там код са те. И това е случая, нека днес и зададете няколко въпроса. Много съм щастлива. Много... Много добро настроение. Здравейте! Здравейте! Ами си! Случи! Да, здравейте! Добре, нека Да. да ви задам няколко въпроса. Слушам да, уважаваш ли ме, да? Как така Индиана Джонс има възможност... Обичам те! Обичам те! Обичам всички! Добре съм, да. Да. Много съм красава, нали? Да, да. Не получихте ли обаждането, че не ще участвате тук, за да сте подготвена? Както виждам, някакви много... Тя съм подготвена. Гледай ракията, внесла, салатата е там при операторчето. Там при операторчето, другото има още на салата, още на ракията и како. Аз съм много подготвена. Ракийка? Не, не ще. Какво ще кажеш? Сега... Здравейте! Много обичам! И ме обичате ли майки? Братчета, да, курса майката. Да, какво ще ми кажеш, мамичи? Да, Миче. Тук всички ли говорят на Миче за Бога? Добре, как беше? Как така се оказа сестра на... Братчето, да, още на ракия. Вие работите. Изяждам ли се от ракия, да? Слушам вас. Как така се оказа сте изгубена роднина на Индиана Джонс? Да, знам, това е брат ми. Фана се куфарите и замина на мама си угаза. После езичата ни се върна. После го гледам по филма. Да го знам как се ядил там. Ме уважаваш, морам да забравя спомена. Как се ядил там, не знам. И като той се яди, па! И дъвка почна ги иде, па! И много гойчено. И па! Да. Казаха ми, че вие много Мисли. много обичате да увеселиме и че това ми е от последното посещение към река. Какво е хванало? Каквото е. Ами, те го мясна. Не беше точно те. Ама, чакай малко. Да се нарадваме. Да, те леко го метнаха. Да, казвали го и фана, и каза фана, и такъв слов. И каза, после го млахме с братчици и беше бахти чистото и каза се намлахме с ръкия. Ма разбираш ме, нали? Разбирам те. И сега, Да. този въпрос няма да го задавам, защото знае отговора и всички наши зрители ще го Да. Но все пак не го казвате да го чуя. Например ли сте се някога? О, не, никога. Разбираш ли, не. Аз никога не съм напила, аз имам имунитет. И съм изпила и толкова много ръки. И толкова много.
Ама нищо не ми влияе. Аз съм много нормален, здравословен и здравомислещ, многомислещ, правдоглав човек. Разбирате ли ма сега? Аз съм много правомислещ, правдоглав и пълноглав човек. Сега, защо ми кажете, защо родителите ви са ви кръстили пияна? Аз още малка на гракия. На гракия, бира, вино, вкусна меря. Коняк, гракия, вкусна меря, на грак, пия. И ти зато решили ма кръстят пияна, ма. Никога не са пия, да? Разбира се. Да. Да, где слуша? Питаш ли? Да. Трябва, знаеш, майко, просеждаш. Ау! Ти няма това писма. Ти ме лъжаш, ма. Уважавам те. И сега още не проблема. Ракия? Тя взе ракията. Как може? Съвсем моето. Не, това е моята ракия. Моята ракия. Не. Ракията ми. И стоп! Здравейте, тук Богом! Той вече всичко за днес. Само Да, ракика. Пянка. Да, къде се слага? Писаме, Виче, писаме, защото... Разбереш се, аз виждаш го. Много хубаво, много действа. Дай ракията. Не си проверя. И сега, той е края на нашето предаване, ще се видим. Ме обадаш, ма. Да, бе, мой човек си.